Ала, бай Митьо? Спокойно, сега почваме. Само да се върне колегата. Че го протих за песък. По-добре с Баумит бетон. Готова смес в удобни разфасовки. Само добавете вода. Още вода. Ти. Абе, дай още малко цимент. Още песък. Ама, бай Митьо... Дай да го видим сега това стъпалце. Ей, повечко сме забъркали, май. По-добре с Баумит бетон. Лесно получавате желаното количество. Само добавете вода. Айде. Ама, бай Митьо... Спокойно ще стане. Чакаш го да стегне и си готова. По-добре с Баумит бетон. Един и същи резултат всеки път. Само добавете вода.